Здравейте, приятели! Днеска аз направих тир лист. И сега ние ще оценяваме моите емотиконки, които аз съм ги направил. Така, първата ягода, ну... Нормално е това, да. Значи... Е, също е нормална тая емотиконка. Тук някакви разни емотиконки. Тая нещо не ми харесва. За мен го слагам в лошо. Това е средно. Не знам що. Той... Нормално. До хубаво не достига. Така, тук и нататък има разни емотиконки. И тая мутиконка въобще е ужасна просто. Та също. Добре, Арена, хубаво. Той също е хубаво, пчеличката ангел. Той дяволското никак си лошо. На яко още нищо няма. Тук има сърце от... What? Сърце от Шорума, от Гюнери, окей. Но той не ми харесва. О, диамантово сърце веднага на яко. Кокошчетата са на яко. Тази кокошка също идва тук. Мишката, нормална. На мен ми е интересно. Колко ще днеска, колко повече, кое ще победи? Колко повече емотиконки ще има във всяко? В лошо, средно, нормално, хубаво или яко? Не знам, но мисля, че в якото. Не мисля, мисля, че в нормалното или в лошото, едно от двете. То е някак нелогично, така че каубой нормално. Това се слага на яко вече. Така. Куджи. Но куджито много ми харесва, така че на яко го слагам. Яко. Птичик. Тука. И тази панда лъв нещо нормално. Вау! Да плачеш и си спарим. Нормално бе. Ядосан но с очила. Нормално също. Айде! Детективът ми то е хубав. Така че го слагам на хубав. Да със смешкото си замръзна. Е лошо естествено. Ох. Така. Това е ми то с такова. Яко, яки звездички получите му. То е хитър, е нормален. Както са върчичка, но... Бих казал хубаво, що е така или иначе. Не яко, хубаво. Защото така ли иначе ми харесва. Така бухала. То бухало е хубав. А той вече нещо не ми харесва. Но средното е само с плач. Добре, хора, той ни беше първият евлис. На всички, сега на всички чао и до нови срещи.